Това ще е трета поредна победа в този турнир. Добър атестат за вашия отбор. Да, 3 години поред ставаме първи. Тая година беше очаквано, че станем. Първите две беше повече желание от нас, повече късмет. Особено първата голям късмет имахме. Но сега мисля, че победихме заслужено. Момчетата на Хотспър бяха много самообилизирани срещу нас. Всъщност интригата беше в това, че се познавате отлично и двата отбора, тренирате заедно и припламнаха искри, даже това ме очуди мен. Да, то в такива мачове няма приятели, няма неприятели. Всичко се решава на терена. Те бяха много мобилизирани, пак казвам, и за това станаха такива работи. И ние, особено като напояха още във втората минута, малко се стъпсахме, но после изравнихме и на Дуспи късмет победихме. Дуспите са рулетка, вярвахте ли си там, че ще спечелите? Да си вярвахме не, но късмета беше на наша страна в Дуспите, защото Дуспите нямат по-добър и по-лош. Късмет и вратар, най-вече вратаря е атестат за победата в този матч. До година как ще сте? Вече при мъжете ли? Имаме 8-9, 3-4 момчета, които няма да участват в финушите. Ще се консултираме с тях дали могат да участват, дали ще искат да участват пак. И ако не иска да участват, ще играем в финуш само от 90-та година. Ако не, ще играем в мъжете и ще вземем нови попълнения да подсилят отбора. Ти ги в личен план вече си играеш в мъжкия отбор на Янтра, участваш и в контролите, макар и за по-малко. Така, смяташ ли да се докажеш и там? Да, това само ме радва, че съм в мъжете вече, играя с тях, тренирам. Това е едно признание за мен. Тренирам здраво и чаквам да ми се даде шанс да му го използвам и да продължавам напред. Сега тази вечер купон ще има ли? Не, събота ще сега няма как. Четвъртък, утре на училище и тренировки няма как. Събота вечерта.